Ето и ние нас, децата от разновъзрастова група Дъга. Освен да учим в детската градина, обичаме да празнуваме и извън нея. Имаме много любими места, които при повод посещаваме. Тук сме в читалището, където освен, че отбелязахме деня на семейството, научихме много интересни неща за живота на нашите прабаби и прадядовци. Отново там успяхме да пуснем писмата си до дядо Коледа с желаните от нас подаръци. Преди Коледа, Цоп смело сърце, в забавна и приятна атмосфера украсихме нашите суроватници. Подготвяхме кратка програма и посетихме общинското ръководство, за да пожелаем здраве през идната година. С нашите красиви суроватници поздравихме и председателя на Общински съвет Ветрово. Включихме се в конкурса на читалище Вапцаров за най-красива картичка и получихме грамоти и подаръци. Срещнахме се с дядо Коледа, Снежанка и джуджетата в центъра на града при запалване на коледната елха. В нашата група е много хубаво, защото не само учим, но и се забавляваме. Така стана и за Великден. Един от най-интересните моменти е нашето пижамено парти. За есенния празник имахме богата програма. С нетърпение очаквахме пристигането на коледните и новогодишни празници. Включихме се активно в украсата на нашата елха, облечени като малки джуджета, а дядо Коледа ни донесе много и различни подаръци. Обстановката беше прекрасна. Обичаме и игрите на открито. Използваме всяка възможност да спортуваме в двора на детската градина. Ние сме добри приятели и отбелязваме рождения ден на всеки един от нас. Подготвяме изненади за нашите близки, особено за мама. Приказките са част от нашето ежедневие. Обичаме приказните герои и с голямо желание си организирахме карнавал. Беше много красиво и много приятно, с много весели емоции. Много обичаме да бъдем в детската градина заедно с нашите майки и затова проведохме приятен спортен празник с тях.